Уважаеми зрители на Сигнал БГ, особено ми е приятно да ви представя гостите в нашето предаване днес. Нео, която много добре познават всички почитатели на поп-фолк музиката, и диджей Тишо Джи. Един диджей, който също е добре познат на публиката, която така е близо до купоните в нощните заведения в София и извън София. Нали така, добре дошли. Ти обаче си готова сега на подвизи, нови песни, атакуваш сцената на поп-фолка и какво? Показваме твоя нов сценичен партньор. Да, разбира се. Предложиха ти диджей Тишо и ти се съгласи. Да, и си паснахме с него. Песента стана много хубаво. Мисля, че ще ви хареса на феновете. Как дойде предложението за това парче? Какво ти казаха на теб? Откъде всъщност дойде поканата? Поканата дойде от Sunny Music. Много се радвам, че записахме с него, защото когато бяхме в звукозаписното студио, аз бях за първи път с нея и я чух как пее. Просто съм очарован много от гласа. Страхотни вокални качества има? 100%. Може би е недооценена като талант или все още така предстои публиката да открива нейните възможности? Аз мисля, че всичко хубаво пред нея те първо започва и се надявам това да е с парчето, което направихме заедно. Как е озаглавено парче? Филмът свърши. Ама филма май сега започва. Да, започва, да. Снимахте ли вече видео? Не, предстои ни. Кога? Насрочихте ли вече снимки? С кой режисьор? Все още не сме, но предстои. Филмът свърши. Много интересно. Как работихте? Кой написа песента? Ами като музика Мишо Бургоджиев я написа, аранжимент също. Текста, моята част я писах аз, а нейната част е една наша приятелка Боряна Гемишева от Бургас. Скоро записахте песента, сега буквално след минути ще я презентираме в открит микрофон по радио Сигнал Плюс. От тук нататък вече всичко ще зависи от публика. Какво ви се иска да бъде? Сега аз казвам клип, че то вероятно трябва да е добре обмислен клип, да бъде достатъчно атрактивен. Това харесват феновете сега. Трябва да ги забавляваш, трябва да има някаква интрига. Все още не сме мислили. Трябва да забавляваме хората, така че трябва да правим всичко възможно. Благодаря ви за това, че застанахте пред нашата камера. Пожелавам ви вашето парче така да стане, да се нареди сред най-големите фолк хитове на сезона и до среща. Сега отиваме в открит микрофон. Свърши филмът, зная, сценарият го няма, а филма недовършен, сърцето ми разби. Крия своята болка, нося я с мене, няма да повярваш колко ме боли. Гордостта ти е голяма, щом прошка няма, но някой ден в мен ще виждаш двама. Това си е един закон неписан и може би за теб съм аз урисан. Преди да кажеш не, те моля помисли и знай, че за теб сърцето ми гори. Всичко свърши, зная, и пътя се дели, дано от тук нататък да бъдем по-добри. Свърши филмът, зная, сценарият го няма, а филма недовършен, сърцето ми разби.